И здравейте, приятели, аз съм Назон Токсик Геймер, днеска снимаме да откаст. Това е някакъв сарай, дето даже не знам какво трябва да правим, но ще го правим. И да. Турки имаш... Какаото ще го вземе, ли? Да, вземай го за бисквитите, ще кажа за кораби. О, намерих още нещо тук. И аз го видях ти. Още една къща. Като читвай. Мачек, нямам храна, бе! Пълно с къщи, между. Нямам храна, бе! Може да си правим къща първия ден. Може да си правим къща първия ден. Аз взем дървов не да. Нешко, искам с тебе да живея. Става тук. Две или ще ти, бе? Тук най-нищо е. Много мразя да вали между другото рози в играта, много отвратително гадно. Силно съм навънка. Там има нещо синьо, надалече. Да, надалеко. Ми направих впечатление, което е с спорчо. Хората, аз го загубих вече. Дай да бе. Иди и пипайте. Аз го загубих. Не сме долу по крайбрежието, слез надолу и ще видиш. Така, Ама... като гледате нагоре, като вали, не ви ли сгледа, като от Star Wars едно прави някакъв хиперскок? Да, между... Да, между... Ти лут ли си, пиян ли си? Чек, буквално се едно... Наистина се едно съм прави Star някакъв Wars. хиперскок. Отивам в Дегоба. Обаче някой има ли малко храна? Нямам храна. Аз не дам, аз съм читър. Нищо не съм вземал. Фиби са, кой е догоре? Мале, ето 4 часа ли, бе? 5? Толкова. 4 часа. Аз ще умра още малко, защото нямам храна. Не, аз нямам храна, човек. Аз съм на 3 бучета. Сега ще намерим, не знам. Елате да видим който и синьото е там. Чакай да взема дървото тук. Колко дърва има всеки? Нямам И 12. съм някакъв канибал, не е какво е там. Това е между другото да такова ме. Взимайте от... Той не, викам торта, ама той не е торта. Закупиква, бе! Той е нищо. Той къде някакво възвишение. Его кораба, бе! Его кораба, бе! Къде сте? Его е там, елате да видим колко на кораба. Аз съм сам самичък. Fire the Rose. Не ме иска това! Ако е и там. Дайте първо него да видим. Да знам какво е брат. Гадници, Елай първо е там ти с стълбата да видим. заебах ти, ма! Между другото би трябвало по кораба да взема останки или нещо се отвърта. Няма пипати вулкана. Вулкана е цяло Това е мое. нещо като лодка. Къде е това ли? Да, това. И другото от него е там да го видиш. Има честа няма нищо. Иска ни Има бан. такава глава. Ако я щупеш ме я дадем, дай Дай да ми редстон, бе. Тук има редстон. Сори, ударих фейслес. Вземи редстон. Приема се, вземай рестона. Вземи честа за екшче. Тук има също... Вземи честа. Кула е Къде сте, бе, иш? Аз взема честа. Добре, аз ще проверя там какво има изобщо. Аз вземи този рестон тук. Къде е той? Не знам, май зомби го взе. Не съм сигурен. Какво съм взел? Ела да Рестон. отидем в кораба. Имам... Взел съм 2 редстон, човек. Какво правим тук сега? Който и, бе? Който и, бе? Идеме към кораба, мадафака. Нешко? Кораба ли от тя? Там ще живея, бе. Мадафака на матрака. Аз по-добре да строя от той, бе. Дървото си го обработете в плоден пленкове да Абе, вие къде ме заебахте, бе? Нали Ти казвам, ми на кораба, бе. бе, Добре. направете някакъв кемп, ти гадния как се наключи. Аре, бе, храна нямате ли, бе? Чакай, не съм Аз се умирам направил. от И да умираш, бе, за работа. Стомаха ми стържи. Няма нищо тук, бе. Аре, бе, храна? О, ръчки, чест, мой. Добре, не сме на кораба, И вече. гледа как се качи мазно. Такива палки. Който и, бе. Добре, за често и ти няма абсолютно нищо. Който е странно. Фейслес! А? Ох, чай, че се стреснах, че сме се затворили това на бутон. Абе, чакай да си вземи дървото. Аз ще обера, ти го земя, ще видя кой има. Намерих картина по дялните. Странно, ако няма нищо на кораба, ще е много жалко и тук. Много слаб е, човек. Сега сме в това. Много Много се вляза слабна. да, бе. Какво каза, бе? Някакъв чест тук О, и... лото. Кой е да с картина тук? Баре, няма абсолютно нищо на кораба. Не може да разкай така, бе. Дайте да се направим един крафтинг, да се направим някаква брада по-бързо и ги обираме. Къде се? Фире да рост, както там сача пише. Няма нищо, ако искате вечерта да е такова ми на кораба. Тук да площуваме най-много. Ама ще умръкат мастия. Затворена се в клетка. Ще да вземем още Съм на дрона. свобода. Не е добра идея да живеем на кораба, нали? Нещо Не. все пак трябва да експлорваме.
Аз направих бразичка. Добре. То спах за украса, ти влиза за украса. То от карпет вълна не мога да се направи, нали? Чайте малко, тук е. Какво правиш, човек? Остави нещата на хората. Какви хора? Те всички са измрели тук, това ли станали? Да се шибат в газа, бе. Тук ще добре просто ме, ама... Скемата Не били. става, с карпет легло не става, жалко. Остави вълната. Взимай Върня. обрега, който можеш. Върня. Тук да вземеш всичко до дърво или не? Тук ако трябва... Мале, тогава Върня, бе, Майнкрафт човек. и се изтърбуших на земята. Защо? Запити само, е. Не знам, бача, аз... кораб, бе. Как го направили да пуши се? Мален, той има стоба на кораба, момчета. И не си дахме воден плен. Някой видя ли той? Тук нещо има ли, да? Което е? Ела ти. Чакай. Тук има факел. Има много глави, между другото, ако ги събираш, не знам дали ти дава нещо, аз събирам. Файр, ела тука. Аз май съм точно глави влязах искат. долу. Да, аз те виждам, той ти ли си? Тая е по-яка е. Турих се една Ти е глава, една лодка ли си? Да, ела на кораба пак. чакай, че намерих нещо. Добре, ще чакам. Храна. Внимайте, има крипа. Намерих нещо, мисля, че има скрито. Пейслес. Да, кажи, зомби. Ела. Чакай, ама не, но буч съм. По този спенсър, няма да думайте се на пи, преди да се спокойно. го вземем после. Къде отиде, бе? Тука. А, Виж. Овчайче са. Човек, ти имаш стил, бе. Ей, ти какво е? Скелета. Това е тази глава, бе. Да не е пред. трябва да сложим всички кани. Може. Чай. Хубаво, тези глави ще ги събираме Също в време. къщата. Мани сме 4. Колко време сега? Не знам. Хора, ни трябва да сме Кога 5 човека. Не, За какво трябва да сме 5 човека, бе? Пиша, че тук трябва да сме някакви кани по едно и също време. Те може да не са задължени, между другото, ама... Абе, фака е, Не знам, хора, обаче... някак- Чико, бягай, ме идва крипър, бе. Бягай, спасяй се. Спасайте се малко, Красива руска машина. Help me, please. Гледам ги как умират. Пък на мен ми трябва храна. Не ми трябва храна. Аз съм И си ви... Живко, Да, добре. Чай, ти ще изменен като. Роуз, умираш. Не, той се забелязва. Ай, ще пренощуваме наистина горе, ще е по-добра идея. На половин сърце съм. Айде, на Половин сърце. сърце. Да. Айде, скачам долу, те спасявам. Спасявайте ме скелетен, ме горе. Чакай, опа, айде, опа. Биги, нещастници, стеги там. Айде. Айде, сега гледай Те коста. май няма тринчи. А къде са тези канибали, бе? Айде сега. Де да ги знам къде са. Те Те майче са по-напреди в мапа. Те канибалите могат да се нарекат всички. Зомбите може би. Малко човек, знаеш колко Още има стен. стреснал е фейслет. Къде бе? Аоо. Те, окей, Не, някой помага. не бе. Не, Аз ще умра още малко, ти ме убиваш. Крипър. На едно Explosion. бучи живот съм, че... Те ли, бе? Не ми Айде, дай, гърмав. няма храна, сега ще умра. Ай, ще Той аз нямам храна, между другото. Някой да има храна, Никой защото няма храна. едно бучи... Между другото, бучи тук- единствената ни схема за храна е да вземем за жито и да справим бисквитки. Друго не се сещам аз. Ферма, А, мляко? хляб, Откъде? Мляко се ще намерим някой дива крава. може би. Бисквитки, хляб, веднага. Извинявам се. Взимаме безплатно мляки от цицунто. Джек, не ми Я се дайте играй някаква с глава, тук е. Как се играе, бе? Ай, радвайте. Айде за мене. Да, така една по-зомби глава да радваш. Охо. О, Секси, Грозно. чакай. Секси. Я ми дай една глава, бе. Нямам, аз имах само две, аз съм главаджията. Главите. мене ми трябва. Яко духайте. Ау. Що ги Опа. сочи един за друг да станат по-голяма? Наполовин бучи съм. Етапа. Така някой взе чест. Да, аз. Що така? Тук има една Слушам. кокошка долу, отивам да я убивам. Вижте, ко там има, е. Между другото е много плитко, ако ви прави впечатление. Да, прави. Аз как да изляза сега? Зими тази братва тук.
Тук има много айран, бе, човек, аз си го взема. Ами, усещам, че е много айран, ма... Усещам как ще умрем още малко. Зомби... Кажи. Брадвата ти. Не, тя е твоята. Абе, аз се твъря вратата, човек. Айде, няма става вече ден. Направо праскай Ден, мен, ама... Праскай го как да става ден и да заминава този дъжд. Да, този дъжд още бе. Ето отиваме в момента на портала към Дегоба. Портал. Star Wars, о. Таем проход, мадафакърс. Dead Star. Съм много слаб, бе. Фак! Ще я падна, да умра. Дали вкъщи ти има такова, бе, момчета? Има Вече книги. книги. Кой Има ще те букшеф. книги, като я пълно с канибали? И е някакъв, седнал си на един стол, взел си очилата и почнал да разлисва страници. Да, много интересна книга. Както по филмите. Значи един с очила седнал върху един стол. Очилото е хубавичко. Да, пред каминката и се чете историката с лулата в устата и направо. А ти къде си? Някой чу ли ма? Добре, струва ми се, че на лидера на разговора му падна нета, а това не знам на кой е. Всичкото сабскрайбъри в канала са такива сатани. Масони. Масони. Кой ти е? Да, зомбито ми взе брадвата. Дай му едно. Обаче, как я дава мазно. Сега зомбито как ще коментира? Падна минета, и те си те. О, намерих нещо синьо, е. Аз стям към къща, ама има два скелета на Става Не знам, нямам храна. Аз Аз съм на 2 бутчета и половина, мога ли О, да... зомбита, ма за теб говорим. Да, бе, чух. Може да читвам. Си представяме момента как викаш, падна минета, момчета. Ако подня минета, извинявам се за това проблем. Трябваше да си залепя... чай, как беше? Кабела. Давай, трябваше да се залепят кабел с кое? Как беше ти? Изолирбанд. Да не излиза повече. Скатах се тук в едната барека. А и може да си направим някакви... Я знам, кирки-мирки и такива глупости. Кирката, мирката, туюно и сеща се. Я сам махайте от лейна, бе. Един... О, чест! Ай, не ми щупете вълната, оставите ми. Ай, чек, ти... Аз байдава мисля да живея в една от къщите. Ай, какво мога да ръша? Остави ми вълната, човек. Оставя простотиите, които няма ми Трябва трябва. ми вълна. За, легла. Опа. Пак. Не, хареса ми цвета. Прасето отиваме на лов. Хайде на прасетата да стават мезета. А като... Аз също се учих да играя Майнкрафт. Не, че сега много мога да играя, Ама сещам се някакво. То с Fire the Rose ми вика: абе, зомби, я оти там на лов там, нали, да събереш, нали, малко пържолки там, нали, да има храна. И аз, добре. И се връщам с 50-60 пържоли и то с някакво. Колко събра аз? Малко тук, нали, там да има за мезе. И му ги даем тос. Малко ли? Момче. И после мотита, и после след като ми свърши храната. Абе, зомби, я иди такова, малко вземи храна. Добре, бе, нямам проблем. Отива. Свършва ни храната, бе, зомби, я иди пак вземи малко храна. Вече се почуди, пак ли аз? Да, бе, свърши ни храната, отиди. Вече четвъртия път. Абе, зомби, аре иди вземи малко храна. О, тази игра само храна ли се събира, бе? Добре, тук бих доста пръстите такива работи. И християне.
Първия ден го оцеляхме, това е добре. И да, и то без никаква храна, хубаво, че... Храната го взехме, тук има овце, убивайте ги за лега отца. Аз след малко спирам клипа, ще стане половин час и някой го гледа. И между другото, аз като спра клипа пак се оцелявам и на следващия клип ще снимам докъде сме отишли или да не снимаме, какво мислите? Ами може би да държим тъпите части, да кажем, аз момента се скачам и се чупя по нищото. Обърни се. Не, няма смисъл, то на Майнкрафт, ако дадеш не е интересно. Как да не е интересно, че ти вървиш и сменяш предмета в инвентара, какво ти ще го гледат ли? Абе, гледат го хората, то стай ги. Абе, тези хора са луди, не се обиждайте. Предлагам ви да... Абе, направо на следващия клип ще ни видите вече, като снимаме къщи като Юной. Торе розички, това беше всичко от мен в Арда Роуз. Надявам се отказ поредицата да ви харесва. Торете един лайк, сабскребнете се към мен и към другите ми приятелчета, които са Faceless, Цехо и Да Зомби, заслужават си един лайк. И сабскрайб, моля се. Да, всички сме едно кръв и се подкрепяме. Чао, Роуз, това беше всичко от мен в Арда Роуз. Спра да снимам, момчета. Аз съм много слаб на Майнкрафт. Само едно ще кажа. Ти снимаш ли още зомби? Ами снимам, аз ще го спирам и аз, защото... Излязах от това без да искам. Нищо. Колко да ми храна? Ще кажа едно. Това беше за всичко този епизод, аз съм най-слабия на Майнкрафт. Зато играеш по... Харесайте! Абонирайте се там за всеки. Запомних името, ама... Голяма работа! Чао! Пиши от мен! О, мъка! Шека! Ай, Давай шиба! Добре, това беше всичко от мен. Да Зомби Токсик Геймър, абонирайте се за тия мангали, дето са тука. Турете лайк и сабскрайб, защото са баш мангалите и могат да разсмеят. Да ви турят една усмивка на устата, когато ви тъжно. И да се покефите малко на тъпите изявления и такива глупости. И да. Довиждане и до скоро. Сам! Ей, куче син! Давай ми тука, бе! Са стои 4 часа бия! Сам Айнштайн, бека! Какво ми са хилише, гледай потряна, но! Откой! Пазах долу! Напълни старите съм. Няма излети, изядох си, ма. Ей, ми също. Слагам се айтемите при тебе. Гледай го! Аре се получи Христа, аз го знам този, гледай. Какво ми са хилише? Аз та видях. Хвърчаха, че балончета. Толкова се беше надрусал, че направо... Шумра. Майка му тай. Еми, кажи на този човек, дето путка зомбита, да спре. Слизам долу, то цяла путкама едно от зомбита. Еми, дай точно. Виждам Сатан! Видях Сатан. Скачам долу, къде... Сатан. Сега стана Рамбо Сатан. Дайте. Аз станах Рамбо Сатан. Чух си ли? Рамбо Сатан. Разбрах си ли? Рамбо Сатан. Колко пъти вкача още? Ами, Рамбо Сатан. Какво станало? Аз съм Рамбо Сатан вече. Защото имам лента на главата и съм Рамбо Сатан вече. Кой взима Димиче? Поизна. Ами, гледаш, колкото ни устроен капан, иска Пойзан, Мойзан. Виж ли, аз как го знам тези трикчета. Нали, аз съм ги правил. Хубаво частите да научих на тях. Ей, сега отивам на армията, ще ги бумкат с стреличка. Колко не бе? Айде, умре ти там долу. Така печети са на слънцето. Айде, така. Колко аз тук си седя така, че моля да нищо не прави. Ей, Пойзан, виж го, отрой мътка! Умирам! Излежат ма! Стига си му въргал Стига си ми въргал отрова! Стига си ми въргал отрова, е! Ей, Педро, да намеря! Аз съм невидим! Спайдермен! Не ме намираш! Не знаеш къде съм! Никога си кръв. Виж! Да зомби храт ми след байце ход! Аз ти казах! Ей, виж го! Виж се станал той! Той забърка някакви отвари, да ме отровя с Пойзан! Виж го!
Виж, че се е станал. Аз ви казвам. Ки говорите? Аз той трябва да го снимам, не знаете. То, защото иначе... Хора, съзнате ли, че е 5:20? Какво са прави? Аз мога да стоя до 5:20 вечерта и сутринта и вечерта и сутринта. Живко, никто се превъзбуди. На стероиди съм вече. Ами аз как да си лягам, а ви не, дай да снимаме аз. Добре. О, Ники. Гледай го, невидимия коч. Реши отново да... Оми тук та фраз, ти си на гейм мод. И гледай го, убима пак. Мога и искам да ти обрана тъпа да простякат напредка. Аз съм виновен, значи ти ме убиваш. Добре. Ти не можеш просто да ми кажеш, беги от къде, лапе. Дай да те убим те, нали, за кеф. Добре дошли, Ники тук написа добре дошли на дивана. Че как да напиша добре. Аз тук от 5 минути се опитам да стигна до нашата къща, ама срещам се невидимия коч. Предчувствам, че отново ще го видя. Даже му чувам стъпките. Въпреки, че той лети. Ей го невидимия коч! Спрати невидимостта, коч! И убима. Пак ще ме уби. Виж го какъв е мазен. Какъв е мазен такъв. Мазнотия да е олят целия. И виж го е! Ми дадим, че... Тези дарета кола просаха, Тук що? Я дай малко... Кума целиш, бе? Аз ли? Ти кой? Аз Бай съм бисер, бе? Не ми го дърви. Не си ги барам. Само ги барам. Само ги барвам.